Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и тази вечер съм наживо във Facebook страницата ми, където ще дойде и Buy Monster-а, защото ще направим нещо, което не сме правили от наистина дълго време, а именно паркур предизвикателство. Ще има много нерви, ще има и други чудеса, така че не ги изпускайте, линк към Facebook страницата ми долу в описанието. За хората, които не са гледали предният епизод, започнахме с основния ремонт, като оправихме кухнята и хола. Оу, да не забравим и банята, която беше наистина проблемна. А сега да се качваме на втория етаж и да видим колко стаи ще оправим днес. Влизаме в детската женска стая. Нека първо разгледам какви нови предмети има и тогава да махам тези, че да не стане да слуша по-грозни. Честно казано, единствено ето това бюро е по-ново, но то няма никакви шкафове. Но пък за разлика от това е доста по-голямо и ще има място клавиатурата да вземе истинската си позиция. Нямам идея защо е сложенето тук отстрани. Гледайте сега какво ще направим. Чакайте да не счупим нещо. Можем да вземем и по-хубава мишка. Дайте сега да го наредим. Всъщност, нека стои по средата. Къде отиде компютъра? О, не! Ма той компютър е много зле. Стойте малко. Нищо, че е женска стая, нека вземем хубави. Ето този ще бъде перфектен. Онзи, който е изкривения, е твърде голям според мен. Така, идеално. Този нямаше ли някакви LED светлини? Неп, окей. Но, клавиатурата, например, мога да я взема с розова или лилава подсветка. Аз не виждам много разлика, даже никаква, затова ще взема в розово. Мали, това направо ще ми избуде очите. Окей, за момента нека стои изключена. Ще вземем и розови слушалки. Ето така. Мама мия. Чак геймърски стол няма да взимам, тъй като все пак ще бъде обикновена детска стая. Просто компютърът ще бъде нов. И с нова периферия. Ио! Това защо изобщо ще го сложили като опция? Ето така. Идеално. Столът няма да го правя геймърски, тъй като пак казвам, целта е да си запазим женското в стаята, а не да я направим изцяло геймърска. Този тук е готин горе-долу. Не ми харесва, че има пространство обаче. Опитвам се да намеря същия и да му сменя цвета, обаче нещо не ми се получава. Чакайте, той може да бъде ето тук. Да, тук е. Ще го взема в ето такъв цвят. Опаля. Сега да видим за нов шкаф и за ново легло. О, тук са много детски. От това изглежда много яко. Този часовник ми изглежда много стар, нека го махнем. Така. Няма да събера две тук обаче. За жалост, ще бъде само едно. Добре, обаче е много готино. Определено ме кефи. Ето тук има някакви нови шкафове. Този тук е доста добър. Харесва ми. Цвета е една идея по-тъмен обаче. Ето това. Май са еднакви. Аз така и не видях какъв цвят се води самото бюро. American Elm. Ето го. Добре. Струва ми се по-тъмен, но уж е същото. Определено има разлика, но този е твърде висок.
Ето тук има много готини такива, които са за през нощта. Това е направо прекрасно. Нещо по-различно. Бомба! Сега да намерим и легло. Я да видим. Ще имаме ли нови легла? What? Това е такова за стената. Вау! Новите легла обаче са ужасни. И ще се наложи да си останем с това легло в тази стая. Сега, гардероба, който е наистина малък. Абе, не кой знае колко по-голям. Даже като гледам какви има. То даже това не се води гардероб. Майко мила. Ето това е гардероб. И е огромен. А това е някакъв вид шкаф просто. Ами тъй като с гардероб само ще бъде грозно, тъй като няма абсолютно нищо по него. Можем да вземем същото просто в другия цвят. Ето така. И сега шкафчето трябва да вземем. Като това мога да го мръдна по-насам. Всъщност да разкарам тази саксия. И да направим ето така. Даже този кош ще го вкарам под бюрото. Ето тук. Бомба. Това да си го върна в центъра. И да добавя два шкафа отстрани. То не ми дава да го долепя. Еха, окей. Добре. Ето така. Мърдам го с едно надясно и това го вкарвам. Ето така. Да има повече шкафове, че буквално това момиче няма да има къде да си сложи нещата. Можем да сложим и някакви типично женски украшения. Има много по-сладка лампа от тази. Чайте да я скарам. Случайно я видях. Това е много яко. Мех. Тъй като от другата страна няма какво да сложа и това ще го махна. Къде е ключа за лампата? Защо нямаме? Добре, нека сложим един. Опаля, а така. На мен лично си ми харесва стаята. Жалко, че нямаше друго легло. Продължаваме с моята спалня, която е толкова празна и пуста, че чак ми се плаче. Просто нещо, което ми прави впечатление е, че отново нямам ключ за лампите и в стаята е тъмно. Така че нека добавим ето тук. Така като... А, what? Това как стои във въздуха? Допреди малко нямаше ли шкаф тука? Вау, окей. Така. Тук сме наблегнали на по-тъмното в стаята. Доколкото виждам. Махам го това килим, махам го и това цвете. Защо съм го боядисал в зелено? Един бог знае. Тъй като искам да бъде с сиво. И да не е чисто сиво. Искам да пробвам ето тези панели, да видя как ще са. А, what? Чакайте да не запаля тук случайно. Определено това ще стане красиво. Аз в началото забравих, но имам малко тъжна новина. И тя е, че DLC-то с VR ще се забави. И ще излезе на 5 ноември. Което значи, че още 3 седмици и мъничко ще трябва да почакаме, за да сложим виртуалната реалност и да играем тази игра. И разбира се, ще имаме и нови мисии, де, което е най-важното. А сега... Какво стана? Как стана толкова тъмно изведнъж? Тук нямаше ли лампа? Абе, аз имам чувство, че тази стая се разпада. What? Моля? Играта е супер бъгната. Защо бъгва така? Изведнъж има лампа, изведнъж няма. Абе, да не би тук да има някакви духове. Не знам, обаче определено така ми харесва повече. И малко изглежда все едно съм драскал по стените, де, но по-добре от зеленото определено. Сега да изберем маса за нашия телевизор. Това ми допада, само че мога да го взема ето така. Ако е предната, кое е задната част, ето това трябва да е предната. Нищо, нито един шкаф не се отваря тук, защо? Нямам никаква идея.
Телевизора обаче не мога да го сложа на този шкаф и ще трябва да купя стенен. Добре, ето го и телевизора. Да го боцнем тук отгоре. Я, имаме мини алоета. Да вземем двечки и да ги сложим ето така. Това ще стане много чил стая. Харесва ми какъв вид придобива. Леглото не е много централно, но може би ще му сменя шарката. Трябва да взема едно ето такова. Да речем това да бъде като модем или нещо подобно. Само че му обърках страната. Ето така. Добре, сега трябва да взема една спалня, която може да бъде същата, да речем. Само че от ето такъв цвят и отзад бяло. Така ще си пасне с този тук материал, защото е един и същ. Така че това го махам. Този невидим шкаф, как да го продам? Той ту се вижда, ту не се вижда. Ох! Надявам се скоро да го видя, че... Така, туп. Я да видим сега. А! Добре, продадох го. По-наляво трябва. Я да видим. Добре, така. Два малки шкафа ни трябват за от двете страни. Аха! Помислих си, че свети този шкаф. Добре, сложих ги по един и същи начин. Трябват ми лампички сега. Това е брутално! Жалко, че от тук има перде и не мога да сложа, иначе... Вижте. А това свети постоянно. Не, това е за отвън. Това е за отвън, значи. Ще ги наредя в двора тези. Много са готини. Ето това вече е завътре. И дизайна супер много ме кефи. Такъв супер симпъл, обаче изглежда и модерен. И свети в червено. Уху, добре. Харесва ми. Сега трябва да вземем само един гардероб тук и килим. Това е прекрасно. Доста голям и с огледала. Бомба стана стаята. Да сменим ламината с сив. Ето така. Охо. Тази стая ми допада много. Сега остане едно килимче да сложим. Ето така. И това стана най-сивата стая, но на мен лично адски много ми харесва. Надявам се и на вас. Тук честно казано тази баня ми харесва. И не смятам да я пипам. Има нещо, което е излишно, така че нека го махнем. Киностаята трябва да бъде поправена. Тези неща ги махам, ето така. Барбарони, всичко махам. И да я направим по-хубава сега. Разбира се, започваме от дивана. Има 100 пъти по-готини дивани вече. Тук сме наблегнали на кафялото, така че можем просто да си го продължим. Като вземем ето този огромен кафяв диван. Защо имаме лампи само тук? И са супер криви. Добре, това е странно. Ето така е по-добре. Трябва ни ниска масичка. Така като гледам ще бъде ето тази. Тъй като най-ми допадат цветовете. И с това стъкло отгоре изглежда добре. Че иначе другите нещо са ми много много така... Не знам. Да вземем и кафяви барбарончета. Ето така даже по-напред трябва да са. За да има място да се разминат хората. И реално... Тази киностая стана 6 местна, което е добре, плюс че мога да седна двама на пода. Добре, защо винаги има такава огромна разлика, не мога да разбера. Харесах си едно нещо и не мога да го взема заради цветовете. Ето така, като Барбарона е, нали? Добре. Сега. Слагаме дистанционното тук. Слагаме DVD-то отгоре. Торено няма друго DVD, трябва да взема същото. За жалост. Слагаме две колонки ето тук отпред.
още две колонки отстрани на дивана. Ето така. Папаля. Я да видим колко още и какви има. Ето такива хоризонтални имаме някакви. Които можем да ги сложим ето тук. Така. Върху тези можем на тази страна, ама няма смисъл. Можем да сложим ето тук на земята. Да, това изглежда добре. Представям си колко силно ще звучи. Толкова малка стая, толкова много колони. Аз мислях, че има още. А то няма. Еми, приятно кино. И сега да обобщим. Оправихме тази стая, като сменихме само обзавеждането. Има много разлика обаче в цвета на това и масата. Дали масата я няма в същия цвят? Добре, така вече мога да дишам, че тези двете са в еднакви цветове. Сменихме масата, нямаше как. И да, това е киното. Оправихме спалнята, която ми харесва супер много. Изглежда много модерна. И оправихме женската детска стая. От тук ще приключвам с епизода. Другият път ще оправим мъжката стая и ще слезем долу в мазето. Та, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!